Елиан и изгубената звезда. В едно сияйно небесно царство, високо над облаците, живееха много ангели. Сред тях имаше един съвсем малък и много добър ангел. Казваше се Елиан. Той беше само на 10 години и макар да беше най-малкият, сърцето му светеше по-силно от много звездички на нощното небе. Една сутрин небето притъмня необичайно. Големите ангели се събраха разтревожени. Коледната звезда изчезнала е, прошепна един от ангелите. Без нея хората няма да почувстват топлината на празника, добави друг. Елиан слушаше внимателно, макар да беше най-малкият. Той вдигна ръка и тихо каза: аз ще я намеря, обещавам. Големите ангели се спогледаха. Бяха оплашени, но видяха решителността в очите му и му позволиха да тръгне. Елиан се спусна през облаците, а крилата му блестяха като сребро. Нощта беше тиха и снежна. След дълго търсене, той видя малка къщичка с тъмни прозорци. Нещо го привлече, сякаш тъгата вътре го повика. На прозореца стоеше момче, почти на неговата възраст, държеше угаснала лампа и гледаше празната си елха. Здравей, прошепна Елиан, като се появи тихичко отвън. Момчето подскочи, а после очите му се разшириха от изненада. Ти ангел ли си? Да. Чух тъгата ти. Защо си сам? Момчето наведе глава. Татко, няма да се върне за Коледа. Работи далеч и мама не иска да украси мелхата. Тя каза, че тази Коледа няма да има чудеса. Елиан се натъжи, но точно тогава видя нещо. Едно малко, много мъничко сияние, паднало близо до къщата. Изгубената звезда беше отслабнала и почти угаснала, привлечена от нуждата на това дете. Звездата е дошла при теб, каза Елиан. Тя е тук, защото сърцето ти още вярва. Момчето вдигна глава и за първи път се усмихна. Елиан взе малката звезда в ръце. Тя затрептя и блесна слабо, но живо. Трябва да върна светлината й, каза той. А ти не губи надежда. Понякога чудесата идват, когато най-малко ги очакваме. Момчето кимна и държеше лампата си, която сякаш леко припламна. Елиан отлетя обратно към небето. Там големите ангели го посрещнаха разтревожени, но когато видяха звездата в ръцете му, всички въздъхнаха с облегчение. Поставиха я на своето място и тя избухна в златна светлина, по-ярка от всякога. Същата нощ малкото момченце стоеше до празната си елха. Тя все още нямаше украса, но в стаята имаше нещо ново – топлина. И тогава се чу звук от отваряща се врата. Момчето се обърна и застина. На прага стоеше баща му. Изморен, със сняг по пълтото, но усмивката му беше най-светлото нещо на света. Сине, върнах се. Не можех да пропусна Коледа без теб. Момчето се хвали в обятията му, а лампата в ръцете му светна напълно, сякаш сама. Прозореца Елиан тихо наблюдаваше. Усмихна се и размаха криле. Той знаеше, звездата е намерена, надеждата се е върнала и чудото се е случило.